Кандидатът за кмет на село Софрониево от НФСБ Демира Димитрова ще се бори за доверието на избирателите тази неделя на втори тур. Тя е решена да направи всичко по силите си, за да подобри живота на хората в Софрониево. Ако бъде избрана за кмет, Демира Димитрова възнамерява да подложи на обществено обсъждане бюджета на кметството за 2020 година. Ако хората ми гласуват доверие и бъда избрана, ще предложа всички заседания на Общинския съвет да имат запис и да се излъчват, за да могат жителите на общината да са наясно какво се случва в този Общински съвет на тези заседания. Ако това не се случи, ще информирам гражданите на табло за всички решения, които са взети и кой как е гласувал. Ще подложа на обществено обсъждане бюджета за 2020 година. Искам заедно с моите съграждани да изберем най-нужните за момента места, където трябва да се инвестира. През последните години Демира Димитрова е била кмет на своето родно село Софрониево. Натрупала е нужния опит и е постигнала много според думите на местните жители. В рамките на предходния си мандат тя е вложила средства за належащи ремонти, включително на покрива на училището в селото, на стадиона, на тръбопроводите и улиците. Благодарение на Демира Димитрова пред кметството вече има и паркинг. И на парка в селото е направен цялостен ремонт, включващ нови пейки, фонтан, детски площадки и градинки. Също така е вложила средства в осигуряването на осветление, безплатен интернет и поддържане на чистотата в парка и селото. Когато спечелих изборите в Софрониево, Софрониево беше доста опустяло. Център, паркови зони, всичко беше занемарено. Положихме доста труд, за да изглежда селото в този вид, в който вие го заварвате в момента. Демира Димитрова от Националния фронт за спасение на България ще продължи да работи усърдно за благото на всички жители на Софрониево. За да я подкрепите, изберете номер 8 в бюлетината на 3 ноември. Купуването и продаването на гласове – престъпление.